Аз имам приятели задържани от държавна сигурност, защото имат списание мускули фитнес и са ги били в полицията, като стоята гледа. Тинейджери на 18 години да му купиш кола за 10 000, окей ли е това? Има джигити и с кола за 10 000 лева. Ти си малко джигитата или иначе? Много съм джигит. В колибата на кучето два пъти съм ме преобръщал. Кучето ли бе? Да. Здравейте, YouTube машинки, добре дошли в моя канал Кристиан Кирилов. Ще ходим на гост на един много мой добър приятел. Вижте какво бебе сме изкарали, Денош Auto Group, GT Turbo 4 Matic Plus. Много обичаме така, като няма много движение да се го покарвам. Той също се е наобява, ама все пак трябва да го караме. Тъй, че ай изкача да се повозим малко. Да, сега ще ви кажа къде отиваме. Отиваме при мой много добър приятел, Момчил Милев. Сред фитнес, средите и бодибилдинга е супер известен, бивш културист, собственик на някакво фитнес зали, направи скоро книга, функционален бодибилдинг. А и той е доктор, научна степен доктор. Може би да не кажа единствения, може би един от много малкото хора в България. Много рядко допуска някой да ходи в тях или нещо такова, тъй че ние ще отим на гости, ще му разгледаме къща, ще се поговорим за фитнес, коли, за бизнес. Мисля, че е много интересно. Много време съм бил под неговото крило, той ме е тренирал. Всичко, което знам за фитнеса, много голяма част знам от него, не само от него, нали, но наистина много съм научил, така че нямам търпение да се видим с Момчил. Също така искам да ви благодаря сърдечно с цялото сърце за всичките хора, които са абонирали за канала. За последното видео имам толкова много гледания. На всяко едно гледание се радвам. Така че искам отдолу под видеото да пишете коментари, да ми давате идеи какво искате да виждате като контент. На всеки ден отговаряме. И също така да благодаря на всички, които почнаха да ни се доверяват за хранителните режими, тренировъчните програми. Наистина малко ми идва в повече, но се старая да отговаря бързо и да правим програми и режими, а по-нататък в канала ще ви покажем и резултатите на хората, които са записали. Абе, общо взето има какво да покажа и ще бъде много интересно и пак благодаря ви за сапорта, който ми давате. Наистина ви сте двигателя да го правя това нещо. Благодаря ви. Я виж какъв приятел на посреща, какъв хубав приятел на посреща. И красавец! И аз имах канен курс, обаче моя се завида на 5 годишна възраст. А той какъв лиглю е? А ти какъв лиглю си? Видяхме кучето и вече е време да видим неговия собственик. Това каза много добър мой приятел, ето го и Момчил. Здрасти. Много благодаря, че на покани в твоя дом. Много ти е хубаво къщата, бе, браво. Ела да видиш вътре как е. Леле. Абе, какъв е този мазолей, бе? Аз съм синица му барока, бе. Але, и то много хубаво. Я виж тавана. Йо, лада видиш Крис, бе, не си го виждал от 10 години. Ти не мога го познаеш. Коректния, да. Какво става, бе, как е? Ако си по-висок от мен, не се взе. Как си? Мале, много си пораснал, бе. И много тренираш, гледам да с баща ти постоянно. Леле. Е, между другото, момче за пример. Учи, тренира си, храни се направо и е страшна машина. После ще ви закача някой снимка да го види. Докато Момчил прави кафе, наистина къща е феноменална. Супер стилно направена. Кухнята е някакво такова като американско, английско, бароково такова. Значи, когато са правили барока, е нямало такъв тип кухни, така че съм го адаптирал по някакъв начин. Ти каза, че преди ти има апартамент, си го направил супер модерен. Да, имах един апартамент, където го направих много модерен. Такъв ергенски, тризонет с джакузи в спалнята и така нататък. Не можах да му се порадвам, че се ожених много бързо. Обаче проблема на тия много модерните неща е, че на 3-4 година много бързо устаряват и почват да те дразнят и не носят на захабяване. Докато тук е вече на 20 години, класическия стил не устарява, не дразни и носи на захабяване. Ма не бе, то си едно за първи път влизаме. Като съм пътувал на места, където този стил е по-популярен, хотели и така нататък, дори да е малко по-старо, пак ти създава уют. И другото, което е на тия модерните стилове, аз лично, много бързо ми присвикват сетивата и така ми става едно, не депресивно, ама едно сиво. А тук при този стил има разни орнаменти, цветенца и всичко ти дразни сетивата и някакси ми създава по-голям уют. По това по-изчистено, подрежда ми мислите. Окей, ми е хубаво ми, обаче вече на втората, третата година и почва една клаустрофобия да ме бие, защото тия всичките неща са ми до болка познати. И трябва да правиш ремонт, което си е свързано с разходи. Защото повечето са свикнали сега да живеят, но не знаеш, супер модерно. А, ако можеш да си го позволиш, няма лошо на 2 години да си правиш ремонт, това е най-добрият вариант, но е свързано и с разходи, и с време. Знаеш, един ремонт, особено с майсторите тук, как ти се късат нервите. Мани. С Момчил много интересно запознанство. Бяхме списали по Фейсбука и той после за да ми прави програми. Между другото, едни от най-добрите форми, където съм докарвал, са от неговите методики. Че заедно сме тренирали. Ама кажи, че съм корав и аз, бе. Не съм, как да ни се корави? Наистина си тренирай на тежко и. А той е нашия оператор, аз навсякъде му хваля бицепса. Знаеш, какви големи бицанги има, ама той е ходил на лостове. Ами лостовете са
най-доброто начало за фитнес. Аз от лостове съм почнал. И аз от лостове. Да, развиват стави, сухожилия, кватове и така нататък. Обаче винаги съм го казал на лостове, обаче моите приятели от махалата почнаха да ходят на фитнес и ги гледам заякват. Аз бях по-як преди от тях. Само лостове, лостове, виждам ги бе направили, ни гърбове, ни такива рамени. Аз на лостовете няма как да ги направя. Затова аз почнах да хвърля в зала, нали? Малко по-късно. Колко години тренираш вече горе-долу? Ами сега съм на близо 49. В зала. Първото ми посещение беше на 16 навършени. Бале. Той ходи, бяга на днес, я дърпа гума и мен ме карал да фърляме гума. Всякакви такива неща, които е много интересно хората да разберат. И да кажем и за книгата, тя предполагам мъж тук някоя книга. Да, ще ти дам после да я прочетеш. Едно време, който почваше да тренира, искаше почти всеки да става културист и да ходи по състезание. Първото ми състезание още на година и половина тренировки. Нямах 18. Е, как реши да ходиш за... Младите бяхме, ти като се запишеш да ходиш на борба, ходиш на състезание. Бодибилдинга си беше като спорт. Не беше фитнес да тренираш само така. Някакси по-близко беше, като почнеш да тренираш, че трябва да си състезател. Има ли огромна разлика подготовката тогава, когато ти се подготвил и сега примерно? Сега ги гледам повечето, влизат във форма, седят 2 месеца, 3 във форма. То да ти играеш да седнеш обаче, гледай какво нещо. На скъпото всеки обича. Ама вземи да почувствам поне. Аз не съм кой знае кой, ама поне по една метла мога да фърлям. Виж колко хубаво да правя, бати, аз не знам какво да гледам, унемях направо. За подготовката, което ме попита, значи лично за мен, то всичките бяхме едно и също. Аз бях първите си години натурален, сега после не съм бил натурален. Разбира се, че има разлика в подготовката. Като младежи не правихме първоначално така разлика. Основен период състезателен, чуваме, че има състезание, махаме космите и отиваме. След това наистина много се промени нещата, но това като си върна лентата назад, съвета, който бих дал на младежите, които се състезават до 18 години, да са натурални. Значи ти ако имаш ген да станеш добър състезател, можеш и натурален да побеждаваш хора. Сега чета, нали, за Сибъм, че е бил така, виждал съм снимки, нали, на Рони Колман и така нататък. Имаш ли ген да бъдеш добър културист, можеш първите години като младеж, дори да не си най-добрия, ти правиш една хубава широка основа, която после ще те изстреля, нали, много напред. Форсираш ли организма с някакви препарати като юноши, като подрастваш, прерязваш си бъдещето. Другото е, че много напреднаха нещата, изключително високо ниво са и треньори, и състезатели. Е, хубаво, е как се получава примерно някакво супер развитие в храната, и тренировки, и уреди, дори и химия, нали, всичко е супер по-развито, а пък по-старите културисти от златната ера, как да кажа, изглежда 100 пъти по-добре от тия сега. Аз ти казвам, това е за България. Те там са си били напреднали още от преди 30-40 години. Тук по-бавно ни идваш информация. Тук до преди 89-та година. Аз имам приятели с задържани от държавна сигурност, защото имат списания Мускули, Фитнес и Флекс, че пропагандират западно влияние и са ги били в полицията като стойта гледа, разбираш? Защото има списания. Защото има списания, които пропагандират западно влияние. Ето е бил така за музиката, с дрехите. Да, да, затова ние нямахме информация. Сега тук отиде един младеж, ходиш, му кажа, бе, ти бъркаш, бе, не го прави така, ти ще ми кажеш. Тогава сме стояли и сме се криели да ги гледаме културистите как тренират, какво ще извади след тренировка, какво ще забърка, какво ще изпие. Нямаше никаква информация вече, като почнаха да излизат писанията Преведени, Мускули и Фитнес, Културизъм. Почнахме лека полека да си обогатяваме знанията. Стигнах до момента, в който виждам, че само с четене на списания не става. Почнах да чета биохимия, фармакология, физиология. Те повече, които са били състезатели, после спират и примерно или се отварят зала, тренират някакви хора, а ти супер много развитие. Собственик си бил на няколко зали, то супер успешен в цяла София. Как реши после път да отвориш зала? Тото всичките го следват този път. Той не е някакъв, кой знае колко. Е, как всичките ме, където 90% нищо не прави. Е, не е така. Бе. Има си много хора с зали, с магазини, занимават се с добавки. Това си е нормален път на той, който се е занимавал с бодибилдинг. Лесно беше тогава. Сега някой културист да направи зала и то успешно е много по-трудно. Да, да, това казвам. Тие вери. Ама аз съм бил по време, когато е било по-лесно, Крис. Не като сега. Сега е по-трудно. Преди фитнес залите се държаха от културисти. Сега нивото на фитнес залите, нивото на работата с хранителни добавки достигна едно корпоративно ниво, където ако нямаш познания по маркетинг, менеджмент, управление на хора, счетоводство и така нататък, си да за никъде, нали? Не можеш само това, че си здрав културист, край правиш зали и почваш да таковаш. В момента този вид бизнес се съдържа даже от хора, които не тренират. В щатите, като бяхме на изложението, те даже не тренират тия хора. Да, не тренират, да правят най-успешните продукти, менажират едни от най-големите зали. Това си е бизнес като бизнес. А друго да те питам, на мен много ми пишат някакви момчета 15-16 годишни, да се броят макроси, да се броят калории. Според тебе, окей ли е някакво дете на 16, примерно 17, да ги прави тези неща, като ти не си ги правил, предполагам, като си. Не, правил съм ги. Зависи какво искаш да направиш. Ако искаш по този начин да трупаш знания, да си обогати знанията, да навлезеш в правенето на диети, физиология и така нататък, това е хубаво. Ти си
правиш, както се казва в физиката, един опит със себе си. Проверяваш, знаеш, ако е да постигаш резултати и с спорта да помагаш на останалото си ежедневие, е абсолютно излишно. Няма смисъл от това нещо, но и аз съм го правил, защото ти като почнеш да си смяташ белтъчините, амаджа, ако ги комбинираш с толкова въглехидрати, какво става с това съотношение, ако разместиш въглехидрати, ти по този начин учиш. Но ако искаш само да се чувстваш добре и да изглеждаш добре, и ако си мислиш, че кой знае какво голямо значение има този банан, кога си го изял, как си го изял, е абсолютно... Абсолютно излишно е. И хубаво, нали, да се правят при всички положения както трябва нещата. Има толкова специалисти, толкова хора, които могат да обърнат внимание и да кажат, вече живеем в такъв свят, че всеки се е специализирал. Не трябва да разбираш от всичко. Същото е с бодибилдинга. Ако обаче го усетиш като хоби, примерно някой както отида да лови риба, той си разбира от вълиците, от тъкъмите, от това, няма лошо. То ти доставя удоволствие. Прави го, нали? Но няма това да ти помогне за резултатите, ако резултатите са единственото, което искаш, нали, като краен резултат. А за книгата кажи сега. И аз съм участник, защото и аз един път да снимах. Да, така бяхме заедно. Значи книгата е по-скоро едно практическо ръководство. Там сравнявам различни методи на тренировка, бодибилдинг с кросфит, който беше много нашумял тогава, и една методика, то не е точно методика, ами разбиране за нещата, как трябва да става. То е философия, как към бодибилдинга трябва да добавиш упражнения, които са малко по-разчупени, малко по-различни, развиват и други аспекти на функционалността, което пък е много благоприятно за здравето на хората, това как се чувстват, за настроението. Елиминираме тия слабите места на бодибилдинга, нали, монотонността, губенето на ловкост. Книгата я продавам онлайн и в моите магазини, и при някои дистрибутори, и чат-пат зареждат книжарници. Долу под видеото ще оставим линк, къде може да намерите книгата, защото със сигурност ще има хора, да, чакайте, да ви се later. Ето е книгата. Има вътре и изследвания разни, таблици. Да, да ми я подпишиш. А колко време ти отнете да напишеш книгата? 3 години. 3 години труд е тук събрана. Така че аз наистина препоръчвам на начинаещи, които наистина... Няма ме разчетеш, пиша като доктор. На моят голям приятел Крис, пожелание, е това не мога да го раз... Винаги да е така. Винаги да е така. Штур. Готин, як, успехи в киното, музиката и мацките. Е, мерси. И мацките, аз съм. Имаш ли? Да ни набият? Нямам. Ето, наистина, между другото, оставим наистина линк да я видите. Има много какво да научите, и пак да кажа, че много хора са самонадеяни. Това е спорт, който цял живот учиш за него, и няма нещо, което прямо да е от точка първа страница до стотна страница. Край, знам всичко за бодибилдинга. Хубаво е да го знаят хората. А друго, което е много интересно, че като нямаш време да ходиш до зала, си тренираш къщи, аз съм гледал много видеа от тук от вас. Къде е това нещо? Сега ще слезем и ще ти покажа, когато няма време и има моменти, когато не искам да остана сам. Знаеш, че някой път тренировката не е като терапия. Оставаш сам с себе си, с мислите си. Сам в къщи има моменти, когато ми е за предпочитане, има моменти, когато не ми се пътува, има моменти, когато нямам време. По-хубаво за 30 минути да сляза да се раздвижа, отколкото да пропусна тренировка. Ама си е кеф, че да имаш зала в къщи. Дай да видим, дай, това покажи да видим. Е, между другото, неговата зала беше единствената в София, може би в България на момчу, която той канеше вторник и четвъртък диджей. Не се ставаха партията. Не, как да не става? Па колко път сме затваряли залата и сме се тренирали цакара-цакара. Сещаш се преди дискотека? Да. Чакай, къде дойдохме? Тук ти е така стаята за... За тренировки. А тия барабани? Те са на сина ми. Той свири на барабани. Свири ли? Джагите са пак наши. Много яко. Много велико става. Ластици. Вишхалки. Всичко тук. Той така се го направил, че ти се знаеш всичко. Кое как? Крушата като си е досан? А не, не като се е досан. Аз крушата си обичам. Не съм добър поне. Обаче много хубаво ми разпуска горната част на тялото. За да правим кардио, беше ме карал да блъскаме. 30 шута с лия крак, 30 шута с другия крак. После ръце. Так. Аз не съм добър. Като оборудване имам само свободни тежести, но по принцип аз си в зала основно тренирам само със свободни тежести. А там какво е, че ми е интересно? Там е джакузи. Напомпиш се, влезеш си в джакузито, друго си е. Не бе, не можеш като се напомпиш в джакузито, бе. Пълне го със лед. Сега как се храниш? Коти носиш ли, правиш ли? Ами някой път нося, искам да го правя, ама не мога да го правя. Не казвам, че не искам да се храня правилно. Не ми остава време да си наготвя. Някой път толкова ми е динамично ежедневието, че
храната ми действа като успокоение, примерно да седна някъде, да си поръчам, докато чакам храната да продължа да си върша някаква работа. Е, добре, после работа. Чисто психически не ти ли пречи, аз първо да речем, много пъти ако съм ял нещо лошо ли? Не, аз готвя кутии, обаче и аз така, защото супер динамично и при мен е през седмицата, и изтърва, примерно и седна някъде се надумкам след друго и после ми се почва пак начало с кутиите. Аз много рядко с кутиите, но аз имам два пъти на ден само. И как два пъти? Два пъти имам само. Такъв голям човек, два пъти. След тренировка, до към 12 някъде ми е тренировката, към един и нещо ям като сляза в центъра. Тренирам на гладно, да. И втория път е вечерта. Сега в момента тренирам само по един път на ден. Като се прибера вкъщи, се готви. Най-големия лукс е да си готвиш вкъщи. След тренировка ям в центъра. Или си нося храна. Ако си нося храна са или яйца, или рибатон. Преди тренировка, кафе, бустер и такива неща и отивам да тренирам. По принцип наистина най-хубаво на гладно, но аз много рядко успявам. Много искам отвънка да ни покажа и колите, защото му чу, освен другото, нали, за тренировки, защото говорим тренировки. Той ми е вдъхновение и за стил на обличане, така винаги часовничета, панталонки. Абе, бая съм откраднал от него. То не знаеш, занаят не се учи, занаят се крие. А и той като нас запален маняк на автомобилите, сега ще насмъкне в гаража да е. Извинявам се за гласа, малко така съм болен, ама все пак заради вас го правим. Също така пишете долу под видеото, кой искате да е следващия гост, пак ви казвам какъв контент да правим, какви видеа ще са ни интересни. Че да излием навънка. И ето кой е така наставам като цар лъв, краля на джунглата. This mine. Всичко е мое. Да, ама не сега. Но не знаеш, човек е голям, колкото са големи мечтите му. Я да ми са в гаража, кой има. И защото той постоянно ги сменя. Охо, охо. В принцип, му чуя супер практичен. Чай бе, аз мислех, че Каен имаш. Тайкан имам. Имах и Каен. Да, Каена го знам. И... Да, Каена го продадохме. Кажи ми за тая първо, защото си супер сантиментална. Той се ще я продава, звъни ми, вика, Крис, искам да я продавам. После пак няма да я продам. Кажи историята на тази, защото знам, че е много интересно. Кола си я купих, като станах на 33 и си направих подарък. Значи вече е на почти 16 години. Така. Ти представяш тогава колко такива е имало първо в София? А, имаше пак, не беше такова, ама си направих кеф да си направя подарък на 33 Христова възраст. Да, бати подаръка е много хубаво. Да. И, ама между другото, знаеш, че и аз, значи, и ето го и моя. Той се направи Мазерати, аз неговите стъпки вървя. А какво е това? Това е Мазерати Гран Туризмо. Тук са значи две епохи. Една електрическа, една с вътрешно горене. Ела само да скиеш вътре, за какво става въпрос. Абе, тя мръсна, бе, кучето горе с нея. На какви километри е това? 120 хиляди някъде, 130. За 16 години, да, не съм я карал. Много, сега сина ми стана 16-17, викам, ще му я дам него да я карат. Те приеха някакъв закон. Младежите до колко години беше, трябва да карат 120 коня коли. А тая колко коня е точно? Е, 409, а не за... Не. И сега супер актуална кола. Няколко пъти от Мазерати съм викали, дай да я смениме, ще дадеме нова, дай ще дадеме Ферари. Значи аз съм бил млад с тая кола. Карал съм я, имам спомени. Това в един момент, като тръгнеш да я махаш, само си махнеш спомените, нали? Да. И в един момент те не са и кой знае колко скъпи вече, няма да вземеш кой знае какви пари за нея. И викам, па по-добре аз си имам, деца обаче, вика да... Обаче наистина да. Колата е уникална, уникална. Вече дойдохме тук, наистина ще е много интересно. А те верно ли, че да, електричката бях гледал някъде, даваха най-бързата в света? На старта е много по-бързо от Мазератито. Няма мислене, смяна на скорост и задвижване. Ле-ле-ле-ле-ле. Момчу ме прави впечатление, че винаги са много интересни колите, интериора вътре. Е, и ти си така, ние сме хора, де търсим индивидуалност. Да, защото има хора с пари, където прямо АТСС класа се продава, вземе, въобще не го интересува, черен съм, бял. Има хора, които пък не искат да се набият на очи човек. Има такива, които се чувстват пък по-добре, когато с месец, с общо. Така всеки си има негов си нрав. Много хора ми викат, а електрическа, що електрическа, тролей и така нататък. Те не са сравними. На тая, като се качиш да чуеш звука, да и чуеш двигателя как работи, но пък това е едно ново поколение. Значи ние като хора, които сме живяли на разликата на две епохи, дигиталната и аналоговата, не трябва да си кривиме душата и да кажем, имам приятели, аз някак се кача никога на електрическа, шкарам само с бензин и така нататък. Не. Сега в момента е много голямо деление. Аз като собственик на автокъща и на мен постоянно ми звънят за електрички, но още не сме почнали да ги зареждам. Пати колата, уникална задница. А къде най-много си ходил далеч с нея? А до морето си хора, в чужбина не съм хора. С едно зареждане си отиваш до морето, нали? Много интересно беше първия път, като се качих да я карам. Не знам как се кара електрическа кола. Тя вътре си има софтуер и ти показва с каква скорост да караш, къде да заредиш, за да губиш най-малко време за зареждане. Аз не ги знаех тия неща, карах я малко по-бързо и ми се наложи още в Пловдив да заредя. А сега в момента при едно разумно каране до Бургас стига с... може и без да спираш да зареждаш. Какво значи разумно каране? По правилата. Ти си малко джигит, тъй или иначе? Много съм джигит. В колибата на кучето два пъти съм я преобръщал. Порше ли бе? Да, тая, да. Бързаш музиката усилена, не чуваш парктроника и само тък
И зяпат много, нали? Еми като да видят на светофар някъде с тази класа. Еми с тази не. Та, обаче тази като беше нова си, беше атракция, да. Той който и да говори, той му чуе супер скромен, но 100% не е имал много бройки от тия колеса. Кажи сега, обичаш ли, какво правиш през свободното си време? През свободното време тренировките са ми най-голямото удоволствие. Един път на две седмици си позволявам да излизам. Наши излизали сме и с теб, пиваме щури спомени. Да. Може и книга да се напише. Ама... И филм да се заснеме. Штатите там още наговорят, но то е с хубаво, нали? Хубаво, да. Човек като мине една възраст, на работата му е да изкара пари да се подсигури. После вече като мине една възраст, някакси го усещам, че работата ми носи удовлетворение. Какво ще направиш, да си разпознаваем в обществото, сред хората, децата ти да се гордеят с тебе. Хубаво, нали, да имаш хубава кола, да следиш да те знаят. Обаче, нали, сещаш, има хора, които дори без да слязат от хубава кола. Сега, примерно, Илон Мъск, ако дойде, никой няма го интересува. С каква кола си, да, да. С какви дрехи си облечен, как си. Но трябва да кажем, всичко става постепенно, защото вижте, малките... Ами не, всичко си е с годините, да, аз не го казвам, да. Че не. Това е грешка. Не е грешка да имаш хубава кола, да имаш хубав лайфстайл, нали, дрехи и така нататък. По този начин си правиш идентичност с себе си, пак си разпознаваш. Така, така. Чай да те питам нещо, ти понеже като човек, нали, смисъл с възможност, който си работи и такова. Какво мислиш, аз първо съм малко против, ама аз нямам деца още, нали? На тинейджери на 18 години, 19, да му купиш първо кола за 200-300 хиляди. Окей ли е това? Не мога ти кажа за нито да го осъдя, нито да го кажа. То много зависи как е възпитано детето. Всяко имаш възможност и го виждаш, че е разумен, заслужава го, развива се това. А не му е фикс идеята да има само тая кола, да. И това са му мечтите, ти му ги избъднеш. Има и такива, да. Но ако си го възпитал това дете с ценност, нормално е да надгражда от място, до което си стигнал ти. Ти си му купил кола, то мога да си купи яхта вече на 30, да, разбираш ли? Да, да. Така че не го смятам като минус, по-скоро зависи как е възпитано детето. Има джигити и с кола за 10 000 лева. Не да съдят хората, защото има много наистина да приемам коментари, гледам във Фейсбук някой младо момче, кара и аз имам такива приятели, ги осъждат, защото това то всичко е до възпитание. Сега аз мога ти кажа, че има много повече джигити с по-скромни коли, които ги карат като... Е, това никога не мога да го разбера. Е, сега, примерно, и аз карам мощна кола, никога не съм се правил. В смисъл, мен ме е срам даже да въртим гуми, да дрифтим, да такова, мен ми е някакво... Да, си не мога вече. Тя не се чува. Има звук, който се пуска, такъв, ама не е интересен. Има и нещо друго. Все пак в България е страна, в която отскоро хората има разлика, нали, вече 20-30 години. Сменят се поколенията и не сме вече с тия, както ги казват, първоспечелените пари трябва да те видят, да демонстрираш, че имаш, че така нататък. Да, да. По-различно е вече. И децата са по-възпитани, нищо, че са на по-заможни родители. А неговите деца, между другото, са едни от най-винаги, между другото, на сериозно не е да правят четки, където и седна, стана. Винаги си ги виждал от такива. Ти още тогава. Смятай, ние сме в Нью-Йорк, да речем, и дъщеричката му примерно отива и ни поръчва нещо за хапване. Самите, където са вътре касиерки, идват на ден, минават хиляди хора, няма място, къде да влезем да ни направят комплимент за английския, примерно, и за такова. Супер начетени деца и са такива жадни и алчни за наука, за знания, за такива работи, където аз наистина често ти го казвам. Мерси, мерси. Малко са. Не, че няма, но са много малко. И Лео скромен, сега пак нацепен на машина, скромничък. Еми да. Ще ви реша задача, вчера ми вика. Абе аз може да не съм най-якия, обаче от тия, дето разбират математика, вика съм най-якия. Обратното, мога да не съм най-добре по математика. Обаче от тия, дето тренират най-много. Кажи сега, този звяр от кога го имаш? Този звяр вече е на почти 3 години. Ела да пусна да побягаш малко. Ела. Това са кучета, защото и аз имах Кане Корсо, които те супер трудно се способяват да са вътре. Въпреки че са големи, изглеждат тромове, са супер пъргави и се чувстват много по-щастливи навънка. Вкъщи, ако го държа, трябва някаква клетка да му сложа или нещо такова, ще му е много тясно. А навънка си минават кучета, котки, съседските кучета идват тук до оградата, играят си с него. Една лисица имаше, ей тук стои. Ей тук са станала, тук му е храната, ей тук стои и се разхожда. Без да се притеснява, защото знае, че не може да дойде. И му е интересно тук на това, но много порази и прави. Само като се отвърже и всичките маркучи на поливната система и така ги нарежда тук и Поливаш? Поливаш? А между другото, ти преди не искаш куче. Не. Сема бъзикаш, защото аз, нали, кучета имам. И в един момент гледам го във Фейсбук, момче, хопа, Кане Корс. Да. Викам, какво стана? Така с теко хубаво. Да, бе, не бе, той е хубаво. На един велик ден си викам, аз не си взема куче. И ми звъни един приятел от чужбина и на същия ден. Просто ми мина идея, не е да съм тръгнал. Ми звъни и вика, има ли някой в България, имаме ни Кане Корс да продавам и аз ми има. И ми го докара след 2 дена и така стана. За мен беше голяма изненада, не се, че си взел куче, но то си е уникално. Тръгваме, да, тръгваме, ай. Bruh.
какъвто стопанина, такова и кучето. Мисля, виж, той е дивак, и момче от дивак, и аз съм дивак. Има нещо общо, нали? Виж какво прави, сега ще подаде всичко. Заради вас, виж какво прави. Той да си покаже само минията. Иначе другото, където е, че той работи много, обаче и си разпуска. Смисъл, нали, разпускали сме се много по дискотечки и напред-назад имаме много штори истории. Ами те и тренировките и дискотеките и всичко си е част от живота. Не мога да съдиш никой. Всеки си има някакъв си негов модел на живот. И баланс трябва да има. Той даже Арнолд го беше казал, много го направихте консервативен бодибилдинга. Общувате само с културисти. Носите се, вика, само с едни културистични дрехи. По времето на Арнолд, знаеш, отворени са били за киното, не само Арнолд. И Стив Ривс, Ралф Мюлер, една камара културисти, носили са се по-разчупено облечени, общували са се с различен тип хора. А сега по някакъв начин много са затварен, много консервативен става, което не е хубаво за бодибилдинг. Ето, примерно, виж ги футболистите, виж ги тенисистите. Григор Димитров, едното му гадже беше тенисист, колко, а после Никол Шинцингер, актриса и така нататък. А ние се затваряме. Ма и тук има така, те са такова много хора, аз ги виждам, примерно само тренира, викам, дайте си малко на дискотечка, не, няма, трябва да ям, трябва да спа, трябва такова. Той спорта го изиска, Крис. Да, едно време ни го даваме Арнолд за пример, обаче едно време е било по-лесно. Дори да разпуснеш малко режима, после по-лесно влизаш във форма. Сега толкова е на високо ниво самия спорт, то изискват да го правиш. А я кажеш да мръсните хранене, че идея трябва ли да се прави, не трябва ли да се прави? Ами какво значи, че идея? Аз спазвам култура на хранене. Ако трябва да се храня диетично, сега вкъщи знам телешкото как да си го наготвя, знам с задушени зеленчуци, знам с варено рис или печени картоф. Това е култура на хранене. Ако ми се наложи да изляза с приятели някъде или нещо друго, няма да правя на аскет, да бутам чиниите, да ми каже някой тая пица колко е хубава, що не вземеш да. Как няма да пробвам? И не е кой знае каква драмата, ако се случи това нещо, да изядеш парче пица или пък да изпиеш чаша червено вино, дори отпуска психически. Храниш си се нормално, без да ти е някаква фобия, ако няма какво да ядеш в момента, и ти пречи да си вземеш едно кисело мляко, малко кашу или нещо. Да. Няма да се свърши света. Може би 2-3 години след като бях културист, се хорех с кутиите. А ти знаеш какъв камък ми падна от сърцето, като спрях да хоря с кутии, да не мисля какво ям. Да, напълнях, обаче знаеш колко ми помогна на работа, на общуването с хора. Аз да трябва да знам на 3 часа, че трябва да седна да ям, ти знаеш каква мъка ми беше. Аз и сега ходя с кутиите, въпреки срещите, примерно ходя пред назад. Еми мен ми беше мъка, брат. Даже, чакай да ти покажа, чакай да видя къде. Не бе, няма лошо и с кутиите, брат. Аз, виж, те много могат да ми дадат. Примерно, ако има моменти, когато не съм организиран, това ако мина на диета с кутиистки, това пък ме подрежда. Дава ми дисциплина. Обаче пък, когато ги махна тия неща, ми дава креативност. Съзнанието ми се освобождава, да не трябва да седна на 3 часа да ям. Сега ще ги фърля кутиите, аз просто малко да ще ги фърля кутиите. Нали? А на връзките, я кажа за на връзките, пречат ли? Цялото това нещо, нали това? Ами, да ти кажа честно, не съм имал приятелка, която се притеснява от кутиите. Може би са го виждали, че това нещо наистина го обичам, че това нещо наистина да, е важно. Никога не ми е имало проблем. Нито в отношение. Не нито... ми е имало. Но аз пак ти казвам, не ми е пречало, примерно, аз да съм с кутиите вечерта да отивам на ресторант. Никога не съм казвал вкъщи, няма се купува това или онова. Да. Като бях състезател и като не бях семен и не знаеш колко съм се карал на майка ми. Що купуваш хляб? Нема ли вече, че съм на диета, аз съм гладен. Изкушавам, а сега този хляб. Аз за тренировките ли да мисля, или трябва да мисля, че не трябва да ям хляб. Разбираш, той хляб ли трябва да гледам сега и съм ги увиквал такива, нали? Всеки ги е имал тия моменти, да. Но после не ми е било. После изцапа, бе. Кога прави се дочо? Той не може да се търпи, че искат го изкъпе. Първата му работа да намери някъде да се изклепа и да си вкарат негова си миризма. Много хубаво впечатление ми направи представянето, което го правиш на хората, които си купуват. Видях там една изкласа, мисля, че продавах в едно видео. Купувал съм си, пак ти казвам, няколко коли от магазина. Отиваш, мятат ти един ключ, се едно си купуваш. Ти пръхов мукачка да си купиш. Човека си е събирал пари, мечтал си е. Гледаш тая ли, она ли, безсънни нощи. Ма той е салон ли, другия салон ли. Да, и отиваш в дилъра на автомобили, той ти мята ключ. Даже с извинение, нали, на колегите от Порше твоите, така на ми още като вляза, съм като гест. Не можаха да ме направят да ме разпознават телефона и на мой профил. Тая парола, оная, три пъти хорих да им го. Ама тоя колега го няма, другия го няма. Хора има, си купуват коли, го смятат за някакъв социален статус. Има хора, си мечтаят да си купят някаква кола. Погаделичка е го този човек. Аз го правя от любов, първото, което и второто, че аз съм бил от другата страна. Като клиент, който съм събирал пари и съм хорил и с недоверие си ги стискам, защото съм се ги събирал лев по лев, да отида и сега към, като я купя
питат с кола сатос, дали има измами, дали няма да спре на другия светофар да свети някаква лампа. И сега вече, нали, с годините, като натрупах опит и финанси и, нали, направих автокъщата, исках точно всеки един клиент, който дойде, да се чувства като цар, защото той наистина работи в чужбина, работи в България, събрал лизинг, няма значение. Той си взима човека, аз искам да го накарам да се почувства по най-готиния начин, да му обслужа кола, той да си види колата си обслужена. Всичко му правя. Сега, примерно, ако мога и имам финанс според дадения автомобил, ще му направя подарък. Какво искаш, кажи ми. Виждам, че и много автокъщи взеха да го правят. Ами, което е може, хубаво. Ама аз като не съм ми се е случвало да си купя нов автомобил, да ми го направя. Бе, ти една чанта отиваш да си купиш в един бутик, кафенци, водичка, настанята, такова. Ти е само си цъкна таргета и прави ми впечатление, нали, това при тебе, защото трябва да си има отношение. Същото отношение и аз си опитвам да го дам в бизнеса. Ето вчера, примерно, една жена идва на около 40, дай ми нещо да махам водата. Ако беше някой друг, веднага ще даде нещо да маха водата. И аз викам, чакай, то не може така да махаш водата. Трябва да знаеш причината откъде задържаш вода. И почвам аз пия по 1 литър вода. На тази жена дет пие по 1 литър вода. Ти ако дадеш допълнително нещо да маха водата, ти знаеш ли кръвта и колко буклуци ще има и токсини, концентрация на пикочна киселина. Те не са ги чували по водата, тя работа. Нали? Обаче, ако е някой друг да вземе само парите веднага от магазина, взема и да. После тя казва, ми почнах да задържам вода, прекарах много тежък COVID. И ми викам, вие от тук вече нататък сте за лекар. Не сте за добавки да пиете на своя глас. Щом имате отключено някакъв проблем, нали? Ето, това е в твоя бизнес, нали, с представянето на кола. Всеки бизнес трябва да си обичаш работата, абсолютно, да си уважаваш клиентите. Аз си казах, няма да я дам. После ми той е фетбърнър и, нали, отчитива и казах. И аз накрая казах, госпожа, няма да ви продам нищо. Ако повечето хора са така, може България ще е на друго ниво. Ето, аз казвам, идват млади момчета, всяки примерно иска да купи 63 AMG, която знаеш, че е супер мощна кола, супер специална кола, всичко е по две по нея, като тръгне да се прави. И аз го виждам, че той човека и даже му към приятел, вземи ви към примерно тая ращица, не да скачаш на тая кола, няма да имаш пари да я поддържаш. Ти като ми кажеш колко ти е заплата и такова, да, имаш за първоначална. И му казвам, ти ще ми я върнеш след 2 месеца, защото като се щупи примерно някой диск или примерно смяна на хватки, консумативи, самите консумативи по тая кола е много, много скъпа. И той седи, мисля, вика, май вика си прав, нали? Викам, ти пак си красив, пак си готвен с тая кола, пак си пичи, нали, ама не дей. Винаги ги питам всеки ден колко пари, какво, защото той може да има 100 хиляди, да кажеш, да, купуваме, но после какво правиш? Така че и аз съм връщал до такъв тип клиенти или примерно на 18-19 годишни, идва и иска S8 плюс 605 коня. Викам, приятел. Малко трябва с по-малки кончета. Да, и му, му даваме кола, примерно, където е 200 коня, една E220 му дам. Баща му звъни, вика, той се претрепа, вика, с колата след няколко месеца. Живо здраво, че да. Ти представяш, ако при нас, защото да взема повече пари, да бях му дал S8 плюс, той му лъжеше и въобще сега да е някъде горе. Така че много отговорно е цялото нещо. Вижте как пита първоисточника на проблема откъде. Не, е ти го това взимай го. Да, и те много малко хора правят така, но в крайна сметка всеки си решава как да работи, но аз смятам, че се остане много такива, като измамници, много хора, човек. Постоянно всеки ден никой не му се работи, никой не му се такова. Гледа така повече през пръсти да минават нещата, но в крайна сметка важното е да се работи, да се прави нещо. Е, това беше от нас, приятели. Искам да последвате канала, да пишете коментар долу, кой да е следващия гост. Оставям за Момчил Милев абсолютно цялата информация, къде мога да го намерите. Фейсбук, Инстаграм, ти имаш и ТикТок отскоро, виждам. Имам един приятел, той се грижи за него. Е, нищо, ама качал полезна информация. Да, от време на време. Качал, да. Оставяме всичко долу. Много ти благодаря, че напокани. Благодаря, че ма покани и ти. Да, на допуснеш в прекрасен съдом. Видяхме Лео Коректния. Наистина много готин и за него ще оставим информация. Той има ли Фейсбук, бе? Май няма. Те от модерните имат си профил само да гледат без да качват. Това пак е най-интересно. И така, цунки, гунки и до скоро. Чао!